Здравейте, олимпийци! Аз съм Васи и днес е време за четене. Продължаваме с хубавите български разкази и по-конкретно с разказа Серафим на Йовков. Готови ли сте? Серафим. Един чудноват човек, нито селянин, нито гражданин, дрипав, укъсан, идеше към Еньовото кафене и сам си Еньо, седнал пред кафенето на сянка, не можеше да го познае кой е. Посред лято в тая страшна жега, този човек беше навлякал дълго зимно пълто, като попско расо. На главата му беше нахлузено смачкано бомбе, а краката му бяха обути с цървули. Но най-често очите на Еня се връщаха върху пълтото на непознатия. Едно време то ще е било синьо. Ще е било от един плат, но сега нищо не личеше. Оръфано, разнищено, навред надупчено, навред кърпено. И между безбройните разноцветни гръбки най-много се хвърляха в очи две-три много големи, взети сякаш от чувал или от най-проста аба и лепнати, както доде, седър шеф и избелели конци. Човекът доде на две-три крачки и се спря. Той разбра, че Еньо не може да го познае и малко обиден, с подигнати вежди, леко усмихнат, остави се да го геда Еньо и зачака. Той беше мършав, дрипав, дребен човек, изгубен в укърпеното пълто, като в пашкол. Лицето му беше сухо, черно, с рядка черна брада, очите му, като у пияниците или у хора, които не са си доспали, бяха влажни и замъглени. Еньо продължаваше да го гледа втрещено. Непознатия се усмихваше повече. «Абре, Серафиме, ти ли си?» извика най-после Еньо. «Ух, да те убий! Здраве да те убий! Не мога да те позная, бре!» «Аз съм, бай Еньо, аз, натурален като жив, тъй да се каже. Аз пък рекох, че е таласъм. Помислих, че плашилото от даска от тодоровата бахча иде насам. Да те вземе мътната, да те вземе. Мисля си, какъв ще е този спаднал германец?» Серафим се засмя тихо, беззвучно, като поклащаше глава. Той подпря на пейката тоягата си с ней чувалчето, което носеше на рамото си. Всяка година, а понякога през година и през две, той се явяваше по тия места на Гергьовден или по Димитровден, когато слугите менят господарите си. Той беше от града, но търсеше работа по селата. Можеше да работи само лека, маловажна работа. На някоя мелница се приставаше да храни свинете, чисти обора на някой хан или пък пасеше един-два добитъка. «Да беше той лято?» попита Еньо. «Рано си напуснал, щъркелите още не са си отишли. Де беше?» «В Белица бях той лято, на една керемидарница. Има един панайот там, керемечия. При него бях. Керемидите му пазих». Той говореше ниско, като че се боеше да не го чуе някой, с разширени и очудени очи. А после изведнъж се засмиваше и между посинелите му устни светваха зъбите му. «Сухо беше той лято», продължи той. «Добра стока изкараха хората. Ама и берекетя, на тъй по селата беше добър. А нашите българи баяни, кога имат пари, къщи правят. Като мина харман, че като надойдоха уния турлаци, сталигите иззеха що керемиди имаше». «Хм, взеха ги?» «До една. Три големи колелета бяха. Свършиха се. Чурбаджията панайот? Нямам кай нужда от пазач, бай Серафиме. Свободен си. Даде ми хакай. Отряза ми квитанцията, тъй да се каже». Като каза това, Серафим се усмихна и тъй като беше съблякал пълтото си, стоеше сега мъничък, слабичък. Щом остави пълтото на пейката, той този час се попипа над кръста по пазвата. Еньо разбра, че там не е да е скътал парите си. «Че вземи да си купиш едно пълто», посъди го строго Еньо. «Все трябва да си изкарал някоя пара, да си купиш едно пълто». «Ща, бай Еньо, едно пълто ще си купя. Ще си купя, защото той веке за нищо не го бива». Той погледна пълтото и се усмихна. То е, тъй да се каже, добро за музея. С
Седни, седни да починеш, каза Еню, след той стана и влезе в кафенето. Колкото можеше да се види през вратата, вътре в кафенето беше дълбоко и хладно. То беше просто сграда като плевник, нямаше таван. Двете страхи се срещаха нависоко и между върлините, наслагани на често, се виждаше сеното под керамидите. Едно ластовиче гнездо беше залепено до средната дебела града. Серафим, гологлав с пластена посивяла коса, седеше на пейк, режеше по-малко с една костурка от хляба си и сладко-сладко дъвчеше сухите залъци. Ластовичката, която имаше гнездо в кафенето, трепна с крилете си тук пред лицето му, влезе вътре, повъртя се, след това пак тъй бързо се стрелна навън. Две-три върбчета подскачаха към Серафима и той се пазеше да ги мръдне, за да могат да си вземат някоя трохичка. Една жена запърполя с полите си и влезе в кафенето, но Серафим не я погледна. След малко жената заприказва високо и той даде ухо. Скъпо! Всичко скъпо, кръсни Кеньо. Какво да купим с 2-3 яйца, дето ги взимаме сутрин от кокошките? Едвам сварваме да ги вземем от кривач сол и кълъп сапун, та да се оперем. Той кибрид, газ, забравили сме го. Че барем да сме по-добре, да сме здрави, кръсни Кеньо. А то, какво прави Иван? Как е сега? Как ще е Иван? Лежи! Отде дойде тази болест, кръсни Кеньо? Отде дойде? Сега по света Богородица ще стане 7 месеца, как не е похванал работа. Души го нещо в гърдите, подпира го и тук, е. Отслабна, да го духне ще падне. Не е добре, кръсни Кеньо. Жълт, черен, като пръст. Думата ми, заведи го в болницата, тури го на колата и го заведи в болницата. За болницата трябват пари, каза Ено. Трябвата ми, как да не трябвата? Жената въздъхна след това и продължи. Че нали ни умря и за онзи ден кръсни Кеньо и биволицата. Изкарах я сутринта здрава и читава. Нищо и нямаше вечерта, като си доде, гътна се сам пред сам вратника и умря. Душата ми се обърна. Плакали сме, като че умря челяк. Болест има подобитъка, каза Еньо. И на мене ми умря една телица. Ни от месото взехме, ни кожата. Доде фелчера и каза. Не бива кай да ядете от нея. Ще я заровите с кожата, с все. Ох, то нашето тегло. Не знам, не знам. Жената замълча, но като се услуша по-добре, Серафим разбра, че се шепне. Изведнъж Еню извика. Нямам пари аз. Отде ще ти взема пари да ти дам? Нямам. Не думай тъй, кръсни Кеньо, не ме връщай. Ти ще ми помогнеш, ти ще ми дадеш. Че при кого други го да ида, кръсни Кеньо? При кого? Кръсни Кеньо, моля ти се като на Господа. Остави ме, ти казвам. Нямам пари, изкрещя Еньо. Жената млъкна и заплака. Серафим я слушаше как хълца и как вие като пребита. Ядоса на Еньо се показа на вратата и погледна надалече, без да спира очи някъде. Серафим тихичко прибра хляба си и се изправи. Жената излезе от кафенето и се отиде. Тя тъй беше се забрадила, че лицето й не се виждаше. Но по вървежа Серафим разбра, че е млада. Пари ли иска? Пошепна той на Еня. Пари иска. Отде да ги взема? Аз банка ли съм? Искала да водим мъжа си на болницата. Добре, ама като нямам. Като нямам какво да й дам? Сърдеше се още Еня. Значи, сиромашия. Сиромашия душия, а? Тъй да се каже. Серафим малко работеше, бавно пипаше, но не обичаше да стои празен. Пред къщата на Еня, която беше наблизо, бяха стоварени, кой знае кога камъни, както бяха насваляни, тъй си стояха разхвърляни. Серафим ги прибра на едно място и ги нареди. След той ходи за вода, след той поля пред кафенето и премете. Вечерта Серафим остана на гости на Еня, но отказа да спи в кафенето. Той застана точно по средата на мегдана пред кафенето и там взе да си приготвя легло. Часа барем тук под стряхата, бе българино, рече му Еню. Дай си гърба на стената, легни на пейката, ако искаш. Не, тук ми е добре на мене. Ще ти духа. Не ми духа. Да ми духа сега, че като умра няма да ми духа. Няма да ми вей. Той гледаше Еня и се усмихваше с насълзените си очи. Страх кое да не го оберат, помисли си Еню, като забеляза, че Серафим се попипва по пазвата. Той го остави да прави каквото си ще, затвори кафенето и си отиде вкъщи. На другия ден той се забави късно, дойде да отвори.
Той завари Серафим, седнал на пейката и както вчера режеше си хляб с костурката и закусваше. Еню се изправи пред него, изгледа го продължително, след това и каза: "Ти какво си направил?" "Какво съм направил? Никому нищо не съм направил", кротко отвърна Серафим. "Дал си пари на Павлина, у нас дето с нощи беше тука, дето искаше пари от мене. Аз сега бях от тях, тя ми каза: как да й даваш пари на човек, който не познаваш? Че може да те излъже, може да не ти ги върне. Ба, ще ми ги върне тя. Нека заведе мъжа си на болницата, може да му помогнат докторите. А пък моите пари ще ги върна. На нас, помежду ни, условието знаеш ли как е? Когато Господ на нея и тя на мене. Аз не бързам." Еню прехапа устните си и замълча. "А пълто? С какво ще си купиш пълто?" каза той. "Че нали имам пълто? Я го я." Серафим взе пълтото от пейката и го разгъна. "Хубаво си е то, моето пълто. Нищо не му е." Той се усмихна и леко поклащаше глава, като че бореше кръпките или като че си спомняше нещо. 10 и повече години има, откакто се кани да си купи пълто. Докато беше млад, каквото изкарваше, изпиваше го. Сега вече не пиеше, защото твърде не беше здрав. Но често задаваше някому парите си. Беше ги дал тая сутрин на Павлина. От тогас на пълтото му взеха да се явяват тия големи кръпки от сива аба. "Хубаво си е то, моето пълто", продължи той с някаква особена радост в класа си. "Аз като го позакърпя пак, ще прекарам с него и тази зима. Пък, ако ми е писано, с него може и пред Бога. То там, на онзи свят, той пълто може да ми помогне. Може пък там да ми дадат ново пълто. Златно, тъй да се каже, скъпоценно." Серафим говореше с Еня, но не го погледна. Той пусна пълтото на колената си, позагледа се пред себе си и се усмихна. Е, олимпийци, това беше един прекрасен разказ за доброто у хората. Надявам се да ви е било интересно. До скоро! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно.